Не може бе, тата. Качите не се травявайте. Леко отпуснато, почти има въздух, като на маратон. Давай, Тарантино. Дигай рамото, като ти пуска прави. Дигай си рамото. Какво е там? Няма? Давай, сега се изморил, сега е момент. Давай, сега го е фанал кризата, натискай. Не му дай да почива, бе, това ти е минус. Аз съм уморен колко мило. А мой да те лъжи, че се уморил. Иде. Дай. Тъпърка. Дай, въгъл е, това няма къде мърда. Дай, дълго. Той може да се скаже, ако иска. Давай. Ей, като на истински мач се чувствам. Аз така, обръщай. Хайде сега да види. Дай момент, дай. Бой! Долу го играй. Тъпъркът ниско. Като скача ниско, долу въпъркът. Браво! Дай. Не пести време, накрая най-хубаво. Ай, погледайте малко, ще ти има ли? Добре. Това ти снява, защото е видео. Гледаш страшно, дигаш ръцете и правиш видео. Все много лъжиш, че не имаш сила и той като те надене и пускаш една. Клинчил. Аз казвам професионален матч. Много по този страна рунд най-хубаво. Бе? Айде! Толкова си голям? Помога! Скоп! Ай, маче е тук леко.